Летен следобед беше топъл следобед, а слънчевите лъчи се прокрадваха през прозорците, галейки нежно всяка повърхност, до която достигнат. Сабитри, облечена в традиционното си сари, внимателно простираше изпраните дрехи, докато вятърът играеше с меката й тъкан. Дийпак, който беше настанен в дома и като гост, наблюдаваше тази сцена с прикрито възхищение. Начинът, по който плътът прилепваше към извивките и заради влагата, разпалваше въображението му. Той отдръпна погледа си, но сърцето му биеше по-бързо. След като свърши с простирането, Сабитри се насочи към двора, където я очакваше ритуалът на следобедната й баня. Кладенецът скърцаше ритмично, докато тя пълнеше медното ведро с чиста вода. След бърз поглед наоколо, за да се увери, че е сама, тя се настани на ниското столче и започна да се къпе. Дийпак, от своя страна, не устоя на изкушението да я погледне отново. Сенките и светлината играеха върху гладката й кожа, докато тя поливаше тялото си с хладка вода, а капките се стичаха бавно по раменете й. Тя движеше ръцете си плавно, сякаш се наслаждаваше на усещането, създадено от допира на водата. С затворени очи Сабитри остави сапунената пяна да обгърне кожата й, а нежните й движения издаваха, че се отдава на момента. Тя разтриваше ръцете си по раменете и надолу по извивките си, създавайки картина на съвършена женственост. Дийпак усети как дъхът му се ускорява. Въздухът в стаята му беше натежал, а желанието го завладя изцяло. Всяко движение на Сабитри, всяка капка вода, плъзгаща се по тялото й, бе като покана към едно неизречено желание. Но тя не подозираше, че е наблюдавана. Или поне така изглеждаше. Очите й се отвориха за миг, погледът й пробяга наоколо, после устните й се извиха в лека усмивка. След като завърши банята си, Сабитри се изправи с бавни, премерени движения. Сякаш усещаше невидимия поглед, който я следваше. Тя взе сарито си, уви го около себе си и се прибра, оставяйки след себе си аромат на жасмин и едно неутолено желание във въздуха. Дийпак остана на мястото си, опитвайки се да си поеме дъх. Знаеше, че тази жена беше опасна, не заради действията си, а заради силата, която притежаваше над него, без дори да го осъзнава. Дийпак остана загледан в празното пространство, но мислите му продължаваха да следват очертанията на Сабитри. Представяше си как кожата й все още ухае на сапун и как капките вода се стичат по нея, скривайки се в меките извивки на тялото й. Желанието го изгаряше отвътре, но знаеше, че тази жена е недостижима, мистерия, която можеше само да наблюдава от разстояние. Ала в усмивката й, бегла и едва доловима, сякаш се криеше обещание, че някой ден тази игра на погледи може да прерасне в нещо повече. Докато вечерта тихо се спускаше над къщата, Сабитри седеше до прозореца, загледана в тъмнината навън. Въздухът бе наситен с аромат на жасмин, а леките пориви на вятъра галеха влажната й кожа, напомняйки и за горещите погледи, които бе уловила през деня. Тя прокара пръсти през разпуснатите си коси, оставяйки ги да паднат свободно по раменете й, а съзнанието й се рееше към Дийпак. Нещо в начина, по който той я гледаше, я караше да потръпва, смесица от желание, възхищение и тайна покана, която можеше да се разкрие само в мълчаливите мигове между тях.